Здравейте отново, вече 8 часа и 7 минути. Гледате Европа сутрин и сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Първият ми гост днес е професор Георги Близнашки, бивш служебен премиер. Здравейте, професор. Здравейте и добро утро. Правим по традиция равносметка на годината, която си отива, професор. Остава още ден до края и 2018 година. Определете вие, като че ли стабилността се съхрани до толкова, доколкото властта не падна, нямаше предсрочни избори, за каквито много анализатори говореха. Стабилни ли бяхме и ще продължи ли тази стабилност? О, да, определено. Има един минимум на стабилност, който поддържа нещата в нормално русло, но това беше година на контрасти. Трябва да си дадем сметка, че първата част на годината с председателството откри неочаквани възможности пред България. Аз много ценя това, което успяхме да направим през тези 6 месеца. Макар, че темата за Западните Балкани беше една периферна тема, тя не е в дневния ред на актуалния дневен ред на Европейския съюз, но тя е важна в перспектива и ние добре я поехме, мога да кажа, връщайки се назад. Още повече, че това го направи България. Можеше да бъде друга балканска държава, която взема инициативата. Този жребий се падна на България. А нека не забравяме, че ние винаги сме били в изолация тук на Балканите. Въпросът е дали някой продължи тази особено тема, ако се върнем назад 20-те и 30-те години. Така че това беше исторически шанс, който много се радвам, че ние не го пропуснахме. Друг е въпросът дали не можеше да се направи повече и така нататък, но усилията в тази посока ще дадат своите плодове в една по-дългосрочна перспектива. Убеден съм в това. Така ли? Защото това, което ви питах за продължението, това, което някои хора, които критикуват председателството, казват, окей, имаше такава тема, но тя не беше продължена. Точно това имах предвид, че сега каква ще е. Точно това имах предвид, че темата Западните Балкани не е актуалната тема за Европейския съюз. Те не могат в момента да си позволят ново разширение, преди да си решили вътрешните проблеми, драмата, която започна след Брексит, т.е. на къде да се върви от тук нататък, какво да се прави, как да се преодолее тази криза, която, тъй като напускането на Великобритания е една много сериозна кризисна ситуация за Европейския съюз, каквото и да си говорим, това е една богата държава, която внасяше огромни финансови ресурси в Европейския съюз. От тая гледна точка Европейският съюз не е готов да продължи с разширяването. Нещата ще дойдат на дневен ред малко по-късно, но това е, както се казва, перспективна тема. Без това няма да се мине. Това беше първата година. Първата част от годината, но както казах, това беше година на контрасти. Правителството в определен смисъл и най-вече министър-председателя много харесаха външната политика. И като че ли се повлякоха в тази посока. И се отдръпна като че ли Бойко Борисов от вътрешната политика. Спечели или загуби обаче той? Определено загуби и продължава да губи. Той трябва да се концентрира върху вътрешната политика. Красиви са тези обиколки, прегръдки, познанства. Това разширява хоризонта и на личността, и на държавата, но има много проблеми вътре в нашето общество. Въобще за управлението на ГЕРБ беше характерно едно движение, като в стъпките на тангото, крачка напред, две назад, едно. Спомняте си, нееднократно се случваше, започват някакви грандиозни реформи, срещат съпротива, веднага управляващите се дръпват назад, започват да правят компромиси, да правят отстъпки. Нещата обаче не могат да продължават вечно по този път. Натрупаха се твърде много проблеми и това изисква енергични решения. Така че по-добре е вече министър-председателят да се задържи в страната и да се концентрира върху проблемите, пред които е изправено в нашето общество, защото в противен случай ще бъде изправен пред изненади. Откъде ще дойдат тези изненади? Бяха ли направени през тази година, 2018, значими реформи? Тук е големия проблем, че ние се занимавахме като страна повече с скандалите сред управляващите, отколкото да се предприемат необходимите дългосрочни реформи. Не казвам, че нищо не се прави, но усещането е, че България се движи като кораб без котва по течението на реката. Нужно е да се върне усещането, че властта знае какво прави.
Но това не зависи от хора като мен. Ние можем само да даваме ценни съвети. Стига да има кой да ги чуе, разбира се, но подчертавам, че следващата година ще бъде много по-трудна. Турбуленциите ще се засилват. Въобще има една обща нестабилност в рамките на Европейския съюз, в рамките на света като цяло. Очакват се нови финансови кризи, инфлационни вълни и както знаете, дори тогава, когато кризата отмине, ние си оставаме в блатото, не успяваме да тръгнем нагоре, т.е. да видим една жизнеспособна икономика, която вдъхва сигурност и надеждич. Положението е под контрол. Нямаме особени запаси, за да се справяме с кризисни ситуации. Вие видяхте какво стана във Франция. Макрон, за да спаси кожата, образно казано, хвърли 11 милиарда, повиши минималната работна заплата, огромни средства. Доста време му трябваше и накрая казаха, че мерките са закъснели. Така е, твърде късно, твърде малко, нали? Обикновено такива изрази се използват, такива журналистически клишета, за да се оценяват тези действия, но те бяха действия под натиск. Тоест всичките му досегашни реформи бяха обезсмислени с всичко това, което става. Но у нас е по-опасно. Аз само това искам да подчертая. Аз говорих на няколко пъти напоследък, ако във Франция протестите са целенасочени. Там хората искат повече демокрация, повече участие, да се чуе техния глас, да се стигне до един диалог между управляващите и обикновените граждани, т.е. повече демокрация в крайна сметка. При нас нещата са ориентирани в друга посока. У нас протести също имаше, но те се дирижират от една много силна паралелна власт, която, е тази паралелна власт, която търси своя исторически реванш. И ако там, забележете, ако там искат повече демокрация, у нас протестите са ориентирани към сриване на демокрацията, т.е. към по-малко демокрация, към преминаване към авторитарни форми на управление, и затова лозунгите, които се издигнаха, бяха абсурдни. Смяна на системата. Какво означава всичко това? Къде отиваме? Някой трябва да дефинира подобни искания, да не говорим за абсурдни лозунги от типа долу политическите партии. Народа срещу политическите партии. Да, само че държавата беше без политически партии е фашистка държава. И това не трябва да се забравя. Един анализ на Института за стратегии и анализи чето вчера, и те казват следното: народа мрази елита, има условия за януарско-февруарска буря. Вие казвате смяна на системата, не искаме политически партии, може би звучат абсурдно от гледна точка на експерт като вас, специалист по конституционно право, професоре. Обаче хората не знаят какво точно искат, но не искат това, което не. Може би така трябва да го тълкуваме. Вижте, това исках да кажа, че разликата между Франция и България е огромна. И затова управляващите трябва да са много внимателни, много предпазливи. А къде са тези хора, които търсят реванш? Каква е тази паралелна власт, за която говорите? Това съм го дефинирал неведнъж. Кажете го пак много кратко. Не искам да навлизам в големи подробности, но тази година ще бъде година на големи идейни сблъсъци и с кой път да се продължи напред. Нека да го кажа така, битката, която водиха тези хора срещу Истанбулската конвенция, беше само една репетиция. Следващата битка ще бъде срещу демокрацията, срещу демократичната конституция на България. Ще започнат по-експлицитно да заявяват своите предпочитания към президентска република, към авторитарен стил на управление под претекст, че трябва да има ясна отговорност в веригата на властта и така нататък. Всичко това ще го видим. То е на дневен ред и затова и аз не стоя с кръстени ръце. На хоризонта е една много важна годишнина, 140-та годишнина от създаването на Търновската конституция. И тя ще бъде повод за много тежък идеологически сблъсък. Важното е да се знае, че България има своята демократична традиция. Порива към конституционализъм, към парламентарна демокрация започва от зората на възстановяването на нашата национална държавност. И не може така лесно да се фалшифицира националната история, за да ни докажат, че авторитарните режими са част от начина на живот. Че непременно са ни нужни някаква стамболовщина, която някой, който във властта държи здравото ягата, размахва я, за да въвежда ред и всички други да живеем в страх.
Това сме го преживявали неведнъж, разбира се, в нашата история, но не можем да си го позволим в началото на новото хилядолетие. Професоре, понеже посъветвахте премиера да се върне на сцената на вътрешната политика. Определено. Особено така противоречия и скандали тази година предизвикаха партньорите в управлението, така наречените Обединени патриоти, така малката коалиция. Сега, от вчера има ново развитие. Волен Сидоров пред партийната си телевизия Атака казва, че партия ГЕРБ е създадена само и само за да спре Атака. И той казва, докато аз бях представен като нацист, Бойко Борисов беше като супермен. Ето ги партньорите на ГЕРБ в управлението, част от тях, поредното остро изказване. Как можеш да работиш спокойно с партньорите? Те си размениха реплики. Един я каза, аз повече няма да съм синя каска. Имаше една реплика, която доведе до раздялата на вице-премиера Симеонов с неговия пост като вице-премиер към майките на децата с увреждания. Не знам дали си спомняте, преди 7-8 месеца формулирах една теза и тя много често се повтаря, тя стана клише, че при такива партньори в управлението нямаш нужда от опозиция и те го доказаха многократно, особено тази есен. Мисля, че националистите или Обединените патриоти, както се наричат, трябва да са наясно, че тяхното участие във властта е един голям компромис. Един голям компромис. Това не беше допуснато за редица други държави. В Европейския съюз на такива партии се гледа с голямо подозрение. У нас те станаха легитимни партньори в управлението. Това е част от обаянието на Бойко Борисов, неговия стил, да омайва Меркел и Юнкер и редица други, нали, тези приградки, целувки. Имат своя ефект, няма защо да се заблуждаваме. Той е необходимият човек за Европейската народна партия, за Европейската десница в България. И му се позволиха повече неща, отколкото и компромиси, отколкото някъде другаде. Но патриотите трябва да си дават сметка, че в момента, в който излезнат от управлението, връщане обратно няма. Тоест, ако продължат с този стил на поведение, през следващата година те ще станат излишни. Какви нови конфигурации ще се търсят, това вече е друг въпрос. Борис Ячев вече тук преди една седмица от НФСБ и той каза, че след нова година веднага ще инициират среща на групата на Обединените патриоти, за да отнемат лидерския пост на парламентарната група на Волен Сидоров. Ами, каквото искат да правят, това са си техни вътрешни проблеми. Очевидно е, че те няма да отидат заедно към европейските избори, ще тръгнат по различни пътища. Така че това са странични ефекти, това по-скоро забавлява публиката. Сериозните проблеми са други и то е, че трябва да се търси едно ускорено икономическо развитие на страната. Очаквате ли да има предсрочни избори? Ние загубихме много време, всичко зависи. И БСП алтернатива ли е на ГЕРБ и на сегашното управление? Голямата болка, нали? Това е, че се наблюдава едно изхабяване в средите на управляващите, натрупва се една умора. Докато опозицията не е пълноценна алтернатива и това всички го разбират. Това е част от политическия жаргон в България. Изключвам, нали, Андрей Райчев и неговите приятели, които убеждават, че Корнелия Нинова повела Българската социалистическа партия напред и нагоре. Четох едно много забавно интервю на Стефан Данилов, който каза, че партията е единна, само пропуска продължението, че е по-силно от всякога до сега. Нали, тая фраза я няма, но така се говореше някога. Проблемите вътре в социалистическата партия са много големи. Те излязоха с една визия, която или им е подсказана отстрани, или не я възприемат като органична част. Да. Защо да им е подсказана отстрани? Защото те не са готови да разяснат, да артикулират основните и положения, да ги отстояват. Там нещата са... Но пък президентът имайте предвид, че на власт е вътре социалистическата партия, една фракция, които на времето подкрепиха плоския данък. Аз даже обидно тогава ги използвах. Плоските мозъци, виждате обаче един Сергей Станишев как излетя кариерата му пропадна в България, но излетя на високо равнище в Европейския съюз. Доста е забавно на къде отиват въобще европейските социалисти с подобни лидери. Когато заявява, че ще се бориш срещу неравенството, това е фундаментален проблем за България.
Ти трябва да си наясно с възможните пътища, средствата, които можеш да приложиш, за да се излезне от тази тежка ситуация, защото, както се казва, бедна ни е фантазията за тези огромни различия и те водят и до демографската криза, и до обезлюдяването на страната, масовото напускане на населението. Вие говорите за Корнелия Нинова, тоест, това са много големи неща. Това са много големи неща и аз не мисля, че на Позитано въобще си дават сметка какво се очаква от евентуалното връщане на социалистическа партия на власт. Говорите за Корнелия Нинова, но много анализатори казват, че Мая Манолова има огромни шансове и за кмет на София, кандидат за кмет на София на социалистите, и за връщане в политиката, и дори в бъдеще да оглави левицата. Така им се пада. Рейтинг е много висок. Така им се пада. Вижте, ние тръгнахме по този път, на пътя на популизма, и вече не същността е важна, същината на нещата, а рейтингите, как те възприема публиката, умението да пласираш инициативи, които срещат одобрение сред обществото. Това не е голяма политика. И това ще стане много ясно. Това ще стане много ясно в кратки срокове, но пак казвам, 19-та година ще бъде много интересна, предстоят големи турбуленции. Важното е да се запази равновесие, да се запази конституционната рамка, да не се приплъзнаме към пропастта, от която излизане няма. Това е моята грижа като конституционалист. Като слушате иначе, акцентите иначе, от решта на Ахмед Доган по време на неговото коледно приветствие към елита на партията, той предложи програмно правителство, каза, че не са нужни предсрочни избори. Възможно ли е в нашата ситуация? Каквото и да си говорим, Доган е последният от големите фигури, които започнаха българския преход. Повечето от тези хора, които тогава сложиха началото на посттоталитарната фаза от развитието на България, отдавна вече не са между живите. Така че трябва внимателно да се слуша какво ни казва Ахмед Доган. Той по принцип е прав. Друг е въпросът, че няма кой да го чуе. В момента това е системата, стани да седна, но нещата са по-сложни. Те не си дават сметка, че не става дума за обикновено редуване във властта, а че паралелната власт се опитва да вземе свой исторически реванш. Това е принципният въпрос, големия въпрос, и затова нещата се тласкат в тази посока, смяна на системата и прочее. Та затова много от младите политици, които бяха изтласкани на сцената, трябва да се наясно какво се случва. Между другото, един комплимент за правителството, в края на годината трябва да сме великодушни, беше този успешен мониторингов доклад, който дойде от случи ли се съдебната от Европейската комисия. Или както каза вашия любимец, кавички, бившия правосъден министър Христо Иванов, всъщност няма такова нещо. Просто дигнаха ръце значи, от нас. Накратко казвам. Не. Нещата не стоят по този начин. Оцениха това, което се прави, и дадоха, така да се каже, изпреварващи позитиви, т.е. ние трябва да си поемем нещата в собствените ръце тук на терена. И всичко това става на фона на това, което се случва в съседна Румъния. Вие си спомняте. Румъния вчера беше... Юнкер каза, че се съмнява, че Румъния изобщо знае какво прави. Проблема вече е Румъния, не България, но е много важно, че се слага край на тази практика. От България да се злепоставя нашата страна пред европейските институции. Добре, и да идват внушения, които нямат нищо общо с същността на една действителна съдебна реформа, каквато е необходима в България. Ти мислите, че се е случила вече тази съдебна реформа? Вижте, тя е в ход. И е много важно нещата да бъдат доведени до един логически завършък. Във всеки случай тази реформа не трябва да се тласка в погрешна посока. Тоест, има един принципен въпрос, и той е, че съдиите, прокурорите, въобще съдебните магистрати трябва да останат извън политиката. По пътя на провокациите, създаването на партии, които да парализират работата на прокуратурата, няма да се стигне до никъде. И е много добре това, което наблюдаваме, че прокуратурата предприе няколко големи инициативи, атакува отделни представители на нашата олигархия, и това раздвижи духовете, и това естествено получава насърчение от Европейския съюз. Защото, разберете, те не се интересуват.
коя политическа сила тук ще извлече дивиденти от едни или други реформи. Да, те искат да видят крайния резултат. И те са като вас. Те настояват да се стигне до осъдителни присъди. Е, тук вече е много важно да се поддържа тази нагласа. Защото имаше тежки случаи в миналото, когато съдът оправдаваше, нали, известни фигури, забъркани в мащабни злоупотреби, и всичко приключваше. След съдебната присъда, никой не се възмущаваше, нещата оставаха, даже някои арогантни политици след това заявяваха: аз съм единствено доказано чист по съдебен ред. Абсурдни неща, когато знаеш за какво всъщност става дума. Та мисълта ми е, че е много важно да проявяваме бдителност и да насърчаваме магистратите, съдебните магистрати да си гледат работата, защото това се очаква от тях. Виновните за злоупотребите, хората, които натрупаха неимоверни богатства за сметка на целия български народ, да си получат заслуженото. А само с една дума, ще има ли предсрочни парламентарни избори през 2019? За това казвам, че зависи от най-вече не толкова от опозицията, колкото от взаимоотношенията вътре в управляващата коалиция. Най-добрият вариант е този, който очерта Ахмед Доган. Да се мисли за една... да не се губи време с избори, а да се мисли за една голяма коалиция, която да тласне нещата напред. Но това е, както се казва, почти невъзможна мисия с оглед на менталитета на онези фактори, които в момента са на политическата сцена на страната. Благодаря ви, професор Георги Мизнашки. Вижте сега новините с Боряна Цветкова.